Светла Пашова е представител на Северняшката песен. В живота и народната музика винаги е заемала специално място. Преподава и запалва най-малките в духа на фолклора. Тази година вече виждате нейните първи песни в ефира на Folklore TV. А повече за тях ще ни разкаже самата Светла Пашова. Аз съм северняк човек. Майка ми, семейството ми винаги са предпочитали да слушат народната музика и оттам може би съм закърмена с това нещо. Завършила съм школа акордеон, след това продължих половише образование в Плевен, музикален учител. След това продължих и в Велико Търново, защитих дипломна работа с музика. Така че от всякъде съм обгърната с музика. Преди 15 години заминах за София при сина ми, тъй като мъжът ми почина. Там продължих да работя като музикален ръководител и направих и вокална група с народни песни в градината, в която работих. И тя не беше една градина, а бяха няколко градини. Имам подготвени деца за музикално училище като вокален педагог. Обичам фолклора и ще продължавам да работя за фолклора. Викнала е коца, жално да плаче, жално да плаче и да нарежда. Викнала е коца, жално да плаче, жално да плаче и да нарежда. Ой, мале, мале, защо ма даде? Защо ма даде на тия сюрма си? Ой, мале, мале, защо ма даде? Защо ма даде на тия сюрма си? Намираме се на снимачната площадка, където реализирахме две от твоите песни. Дума и Гайда. Откъде я знаеш тази песен? Преди... Не мога да кажа точно колко години бях ръководител на пенсионерски клуб в село Българене, Ловешкия край. Там я чух от една жена. Много ми хареса и реших да направя една обработка и след това да направя запис на тази песен, защото много ми влезна в душата и в сърцето. Така че съм осъществила тази мечта. Втората песен, която направих, това е песен, която е от Плевенския край, отново Северна България, Плевенския край, от село Божурица, а старото име е Кацамуница. Там възпяват преди години живота на хората в това село. Намерих тази песен в един сборник, който ми беше подарен от една моя преподавателка в Търновския университет. И аз реших да я направя. На същата песен съм направила и с децата от градина Здравец, 56, градина в София, в ЖК Младост. Коцината майка, тя на коца дума, не дей плака коце, назад се не връщай. Коцината майка, тя на коца дума. Какво ще пожелаеш на зрителите на Folklore TV? Най-вече здраве, късмет, избъдване на всички желания на тези прекрасни хора, които слушат българската народна песен. Гордея се, че съм българка и че съм родена в България.